Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви представя плъгина Simple Admin Language Change. Какво прави той? Нещо изключително просто. Същевременно смея да твърдя, че това нещо е важно, защото чрез него получаваме много полезна функционалност. Именно, админ панела ще стане на английски език, а потребителската част, фронтенда, ще стане на езика, който сме задали в настройките на WordPress или по време на неговата инсталация. Пример, избрали сме български език в настройките или по време на инсталацията. Всичко, което имаме, е на български език, в това число и админ панела, обаче по някаква причина на нас ни е по-лесно, в това число и на мен е така. По-лесно ми е админ панела да е на английски и се нуждава от такова разширение, което да оставя админ панела на английски език. Така, питате се сигурно защо правя втори видеоурок, при условие, че преди време в урок номер 16 съм разгледал друг плъгин, който дава подобна функционалност. Установих, че онзи плъгин не се поддържа и независимо, че нямам информация дали може да работи, ако все още имате някаква негова версия инсталирана някъде, то по-добре е да не се използва, защото нещо, което не е поддържано, може би в даден момент няма да бъде съвместимо с по-новите версии на WordPress и може да счупи вашия сайт. Аз лично не бих поел такъв риск, съветвам ви и вие да не рискувате с неподдържани плъгини. От друга страна, плъгинът, който сега ще демонстрирам, е обновен за последно преди 3 месеца. Има над 2000 активни инсталации и неговата авторка, виждат нейното име тук, според мен го поддържа редовно и поне за сега този плъгин би могъл да свърши задачата, за която го използваме. Ще видите след малко колко лесно се борави с него. А сега, преди да продължим, бих искал да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да продължавам да качвам нови, безплатни и най-вече полезни видеоуроци за вас. Също така, това ме стимулира да развивам и OptiBG като блог. В него пише и за теми различни от WordPress, така че може да откриете стойност и по други теми. Без да губим повече време, сега ще затворя таба, в който съм отворил страницата на плъгина в WordPress. Демонстрирам потребителската част на сайта. Както виждате, тя е на български език, в това число и админ бара горе. Това е така, защото ние сме логнати като администратори в момента. Админ панел от своя страна също е на български език. Ето го и плъгина, аз вече съм го инсталирал. Сега ще кликна на активиране. Изчаквайки малко, както виждате, всичко в админ панела вече е на английски език. Сега ще се върна на потребителската част, ще кликна на презареди и съответно всичко става на български език и админ бара отгоре. Това е така, защото той в момента се намира на фронтенд частта и е логично да бъде на български език. Обаче, ако кликна на създаване на публикация, това ще ме вкара в WordPress редактора, който е част от админ панела и както виждате, тук всичко е на английски. Да не губим време с този етап, ще го затворя в момента. Сега умишлено искам да ви покажа какво ще се случи, когато деактивирате плъгина. Ето, кликвам на Deactivate, изчаквам малко и всичко в админ панела се връща на български език. В общи линии това е всичко за този кратък, но надявам се полезен видеоурок. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините представени в страницата за контакти на OptiBG или оставете коментар под това видео, независимо дали го гледате в блога или в YouTube. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!